Подобно на Санторини и цикладският скъпоценен камък Милос е разположен върху стар вулканичен кратер. Островът с форма на подкова е дом на някои от най-емблематичните пейзажи, които Егейският регион може да предложи. Специфичната геология и вулканичното минало на Милос добавя към красотата му изключителни вулканични скални образования, горещи извори, пещери и богата морска дива природа. Добивът на обсидиан или Dragon Glass, както е известно на феновете на Game of Thrones, допринесло за просперитета на острова през древни времена. Милос, богатата на минерали земя, е дом на един от най-старите мини в Средиземно море. Разположен в сърцето на Егейско море, в югозападната част на Цикладите, Милос може да се похвали с колоритен пейзаж и брегова линия, която наброява повече от 70 изумрудени плажа. Прекрасният, примамлив и извънземен пейзаж на плажа Саракинико е един от най-популярните на гръцките острови. Неговата уникална структура, разнообразното пространство и лазурните изумрудени и тюркуазени води в ярък контраст с ярко-бялата скала създават несравнимо изживяване за всеки, който има късмета да отиде. Известният залив Клевтико или леговището на бандитите е бил старо убежище на пирати и сега е една от най-популярните туристически атракции. Със своята кристално чиста вода, пещери и внушителни скални образования също не е за изпускане от поглед. Остров Милос предлага наистина извънземни пейзажи, много красиви брегове с пещери и прекрасна синя вода. Тих и спокоен остров с непретенциозен чар, живописни рибарски селища и богата история. До римско време Милос има огромен артистичен и културен принос към гръцката култура, предоставяйки някои от най-добрите примери за скулптура, оцеляла от древния свят. Някои от тях са статуята на Асклепий в Британския музей, статуята на Посейдон в Атина и, разбира се, световно известната статуя на Венера Милоска, открита през 1820 година от местен фермер. Зашеметяващата статуя е изложена в Лувъра в Париж, където туристи от цял свят се тълпят, за да я зърнат. Това зад мен е къщата, където е живял откривателят на Венера Милоска. Фермерът, който открил статуята през пролетта на април 1820 година, по-надолу, където са останките от древния град на Милос, първоначално открил горната половина на статуята. Говори се, че тук е била неговата конюшня, а той е докарал горната част на статуята до входа на дома му. Семейството му се събрало, за да го поздрави за откритието му. Един млад французин имал познания по римски и древногръцки антики и всъщност той установил, че статуята е класическа. Бил е развълнуван, защото заради самата поза, тъй като била много различна, като жива фигура, движенията, усукването на торса, всичко това е направило статуята много значимо откритие, датирано към II век преди Христа. Мраморът е бил от остров Парус. На Милос има много други минерали, но не и мрамор. Паруският мрамор е фин, полупрозрачен, с синкав оттенък. Венерата е била изваяна на Милос или е била донесена тук, не знам точно. Младият французин нарисувал скица с Венерата, която държала едната ръка на пояса си, а в другата – ябълка. Но ръцете никога не били открити. Хората са се молили на Венера. Тя е била богинята на любовта, красотата и плодовитостта. Някои хора смятат, че тя е държала в ръката си нар, тъй като семената му символизират плодородието и се смята, че е била поставена в древния гимнастически салон. Ние не го посетихме днес, но можем да видим къде се е намирал. Хората са се молили пред нея. Нейното по-известно име е, разбира се, Афродита или Венера. Афродита от Милос. Афродити означава родена от океана. Афро е вълната, дити е надигането на океана.
Офицерът Оливие Вотие от френския военноморски флот убеждава изтъкнат френски специалист по античността да откупи статуята от гръцкия фермер Георгиос Кентротас. Така Венера от Милос се озовала в един от най-известните музеи в света – Луврът, а след излагането й статуята предизвикала световен фурор. Глад, ирландка, влюбена в Гърция. Щастливо омъжена за грък, от години развежда туристи, за да им покаже най-интересните и красиви места по островите. След къщата на откривателя на Венера Милоска, тя ни показа и Плака, столицата на острова. За разлика от пристанището Адамас или Адамантас, най-големият град на Милос, малката Плака, е съвсем малка, но истинско бижу, което блести на един от високите хълмове на острова. Градчето е основано през 13 век след венецианската окупация. Малките варосани къщи, кълдарамините улички, по които романтично са разхвърлени заведения, ще ви очароват. Градчето е изключително тихо, няма тълпи от туристи и ще можете да му се насладите напълно. Милос е страшно красив остров, не като останалите, имат чар, по-спокоен, няма толкова много хора, улиците са буквално пусти. Това, което ми прави впечатление е, че тук използват различни цветове, жълто, тъмно синьо, светло синьо, червено, зелено, почти всички цветове в дъгата са по улиците на Милос. Богата палитра от багри, които жителите не са пестили по домовете си. Плака е построен на хълм на 220 метра над залива Адамантас. Панорамната площадка до една от църквите предлага зашеметяваща гледка към морето и Мелианския залив. На площада се намира и тази пъстра мозайка. Плака е изпълнена с мини площадчета и тесни улички, където можете да изпиете по кафе и да си починете от горещото време. Още красиви места ще ви покажем в следващия епизод.